какво става, хора? Аз съм Норч ТВ и в този епизод ще играем Wolf Team. В предишния епизод на CS в сървъра Пушачи бях споменал тази игра и бях казал, че тя е като CS. Тази игра по принцип не е популяризирана в България. Не знам изобщо дали я знаят хората. Не съм сигурен. Но много я играят в Турция. Изключително много. Тя е стои от турски сайт, турска игра. Но сега сме в такъв мод, в който не може да се превръщаме в вълк. Има различни модове. Хора и вълци. Вълци срещу вълци. Хора срещу хора. И вълци срещу хора. И ние в момента сме само хора срещу хора. Къде изчезна той? Не знам. Ей го. И мен ме убиха. И нашия отбор изгуби. Сега почва втори рунд. Той има само снайпер тук. Така ще мина от тази страна. Убима пак. Гадост. И ние отново изгубихме. Сега почва рунд трети. Сигурен съм, че този път ще спечелим. Няма как. Нали, приятели? Нали спечелим? Да, спечелим. Така. Ама къде отиде той? Трябва да сме един до друг, за да не умираме. Не, ще му уби той. Убима. Освен, че може да се превръщаме в вълк, другата разлика от CS е, че имаме 200 кръв. Има малко по-различни оръжия, но повечето са едни и същи. Но много трудно се играе самата игра. Сега почва нова игра. И ето, един дошъл от нас. Смениха мапа. Той е по-хубав пистолет. Но лошото е, че аз съм сам, а те са двама. Само да не е така да сме само с снайпери, че това не е приятно. Така почнахме. Тук може да се превръщаме вече в вълк. Ето вижте. Аз съм вълк в момента. Така, я да видим. Оцели ма. Убима зад гърба той. Има много хубави вълци и хубави оръжия, но трябва да си голям левел и да имаш много пари, за да можеш да си ги позволяваш. Аз скоро я изтеглих и нито имам голям левел, нито пари. Затова съм с най-лошото оръжие и най-скапания вълк. За жалост. Но в най-скоро време ще се опитам да си подобря нещата. Убима, аз докато се фокусирам. Той е тук в нашата база, само стои и чакали. 3 на 3 сме, мисля, че сега, да. Къде бягаш, бе? Къде бягаш? Така, умирай. И аз умрях. Аз съм на първо място с един кил.
Емката ми се падна. По-хубаво оръжие от него нямам. За сега. Как не го убих той да е гадост? Не. Отново умрях за жалост. Не съм много добър в играта. Изобщо не съм добър. Много е трудно. Те чекалят само в нашата база. Не можеш така. Само ни убиват по този начин. Ето пак ни уби този тъп вълк. Те са много развити. На един удар те убива вълка им. А моя трябва 10 часа да удриш, за да го убиеш. Ето вижте. Удрям. Оле, уби го. Измести ли съм? На второ място съм. Отгоре ме ударите. Трябва да се заредя патроните. Ние изгубихме, приятели. Сега трябва да почне нова игра. Но те ни водят 40-8. Тъй че това е малко кофти. Аз ще мина от тяхния отбор. О, не. Играта свърши. Я ще влезна тука. Не, тука... ето. Готово. Поканиха ме отново. Така... След... Да, всеки момент трябваше да сме в играта и ето влизаме. Просто са сменили мапа, затова помислих, че нещо стана в сървъра. Колко? 3 на 2 сме.